колко са овцете, които отглеждате вие? Ами, към момента са 1700 майки и още толкова агнета има родени. Доста животни отглеждате. Има ли в момента търсене от страна на търговците и на обикновените хора, които идват тук и искат да си закупят агнешко от вас? Търсене към момента по-скоро има питане и запитване за цени на агнешкото, имаме ли агнета и така нататък, но реално търсене все още е рано. Все още е рано. Кажете ми обаче колко в момента продавате килограма агнешко месо? Говориме за агънцетата, които са на 2-3 месеца, т.е. тези, които наистина ще търсим за Великден и за Георгиов ден. Ми цената на едро е около 10 лева, а на дребно е 12 лева животило. На килограм? На килограм, да. Обикновено от фермата до магазините тази цена скача двойно и отгоре. Ами, тя двойно не може да скочи, но всеки си слага някаква печалба. Нормално е и кланицата да си сложи печалбата, и магазина да си сложи печалбата. Добре, но в крайна сметка казвате 10-12 лева спрямо миналата година. Имаме ли някакво увеличение на изкупните цени или имаме задържане на цената? Аз мисля, че нормална е цената, която беше миналата година, тази година да продаваме на същите цени. Въпреки инфлацията, но имаме някои други неща при нас, специално облекчение относно цените на фуражи. Миналата година бяха безбожно високи цените, беше много трудно, но тази година всичко се нормализира относно цената на фуражи, така че мисля, че нямаме основания да искаме по-високи цени от миналата година. Аз, да кажем, като физическо лице, ако дойда от тук да си закупя за Великден агне, колко ще ми излезе на мен, защото знам, че има цени и за търговци, и за... И вашата цена ще бъде максималната, 12 лева животило. 12 лева животило? На дребно, да, да. Ако обаче търговец дойде и иска да изкупи по-голямо количество, цената пада ли? Еми, неговата ще е по-ниска цена. Щом взима по-голямо количество, то търговец на едро, неговата ще е по 10 лева. Добре, кажете ми в крайна сметка, кой е най-големия бич за вас като производители на месо? Предполагам, че вноса за поредна година става ясно, че производителите са притеснени от този внос. Еми, има ли внос? Нормално е да сме притеснени, тъй като вносните агнета са, може би има и нерегламентиран внос, те няма как да имат това качество, но явно ги предлагат на по-ниски цени и затова е проблема. А нерегламентираният внос, знаем, че той и без данъци и там вече цената... Да, да, точно така. Защо обаче ние трябва да изберем българското агнешко? Ами, който избира българското агнешко, значи той най-напред помага на българския производител и другото, което е най-важното, че качеството на българското агнешко не може да се равнява с никакво вносно месо. Благодаря ви много. Виждате, общо взето, тук се очаква вече да има някакво търсене на агнешко. Към момента обаче има само запитване. Нашата проверка в магазинната мрежа установи същото, че няма агнешко. Общо взето, търговците се въздържат към момента да закупуват, тъй като търсенето и от потребителите е малко. Очакванията на търговците са тази година килограм агнешко в магазините да бъде между 25 и 27 лева. Дали обаче това ще бъде така, предстои да разберем.